Неща, които са благогодни на Бог, на които сякаш ние им обръщаме достатъчно внимание. Първото нещо, на което не обръщаме достатъчно внимание, това е даването на пари. И когато става на въпрос за даване на пари, тук не се има предвид само даване на пари на нуждаещ се човек, реално, от сорта беден, който проси на улицата. Тук става въпрос за абсолютно всеки един сиромах, всеки един човек, който иска дойде лично до нас и ни помоли да му дадем пари, било то просто да му дадем пари или пари на заем. Нашия Господ Исус Христос в Матей 5.42, 5 глава, 42 стих, ни показва, че ние трябва да даваме пари на абсолютно всеки, който ни поиска, без да очакваме да получим нещо обратно. А напротив, в Лука даже той ни споменава, че изобщо не трябва да си искаме парите обратно, защото точно това е благогодно на Бог. Той там казва каква вам награда, ако очаквате да получите парите си обратно. И знайте, че абсолютно нито един загубен лев, който сте дали на някой и той не ви е върнал, няма да бъде забравен от Бог. Всичко това ще ви се върне, дали би било тук или в небесното царство. Второто нещо е нашия гняв и раздразнение към близки и приятели. В Притчи 29 глава 11 стих се казва: безумният излива целия си гняв, а мъдрият го задържа и укротява. Спомням се преди 2 дни, когато майка ми си купи телефон, нов телефон, и естествено, защото ние, новото поколение, сме една идея по-технически грамотни, тя ме накара да й помогна с инсталацията на телефона. И когато аз там и оправях телефона, тя естествено не знаеше какво се случва, не знаеше какво прави и ми питаше супер много въпроси, към които след 10-я, 20-я въпрос аз почнах леко да се дразня. И тогава, честно казано, се почувствах изключително гадно, вътрешно, се извиних на Бог. И на следващия ден, защото Бог е толкова велик, ми излезна една Facebook публикация, която описа перфектно моята ситуация. И сега ще ви я прочита на вас. Всяко едно раздразнение идва от нашата горделивост. Защо се дразниш на другия човек? Защо злобееш към него? Защото вътре в себе си ти се смяташ за нещо повече от другия. Свети Амвросий Оптински. А именно раздразнението изцяло, ако се замислите, идва от това, че сме горделиви. За това, че се смятаме по-добър от срещния човек. Това е нещо, което Бог ненавижда. Едно от нещата, които най-много ненавижда, е именно гордостта. Третото нещо, което е благогодно на Бог, това е да говорим по-малко. В Притчи 17 глава, 27 стих се казва: който щади думите си е умен, а дълготърпеливият човек е благоразумен. Колкото повече ние говорим, толкова по-вероятно е всъщност ние да влезем в грях. Дали би било изричането на някоя клюка, или това да кажем някоя лоша дума, или нещо като цяло, което после да съжаляваме, че сме го казали, колко често не се е случвало. И не е случайно и в Притчи 10 глава 19 стих не се казва: в многото говорене грехът е неизбежен, а който сдържа устните си, той е разумен. Затова трябва да сме изключително внимателни, когато говорим твърде много, и да наблегнем върху това да говорим по-малко, но стойността, която имат думите, да е по-голяма.